Здравейте, YouTube! Аз съм TouchPlay TV и продължаваме с нашата поредица. Това е четвъртият епизод, ако не се лъжам. Да, четвъртият епизод. Миналият епизод започнахме да строим тази къща. Сега ще продължим. Обещах, че ще завършим в този епизод, така че трябва да побързам. Исках къщата ми да е до езерце, за да е по-пригледно. Затова избрах това място. И ако се питате защо, то е за това. Ще издигна малко с скал, за да мога да правя тук тези етажи. Няма да ни стигне дървото. И за другата стена, и за покрив. Да, няма да ни стигне. Но сега докъде да ни стигне, до там ще продължим. Искам да попитам, защото не знам как. Някой, ако знае, да ми каже или да ми напише как да играя с приятел на Майнкрафт, освен той да е до мен. Сещате се не от един и същи рутер, ако, например, той е в един град, аз в друг, да играем. Не искам в чужди сървър, искам да си направя мой сървър. Да играме от различни рутери в мой свят. Само че това е малко по-сложно, убеден съм. Опитвал съм се, но нищо не е ставало. Понеже искам да играя с някои хора, други, за да е по-интересно и така нататък. И това ми беше, което исках да ви попитам. Ако знаете, да напишете отдолу или да качите някакъв клип, там се тая. Трябва да отида за още дървета. Тук има само черен дъб и бреза. А акацията вече съм изсекал, предполагам. Трябва да сеча черния дъб. И той не е разрезан, ама казах, че не искам да ми стане шарена къщата, но като гледам, ще трябва да стане шарена. Все пак ще я оправим някога, няма да е винаги шарена. Просто не виждам такова акация никъде. Това не е било, мисля, че не е черен дъб. Ще отсечем бреза, айде. Не помня къде бяха акациите, сигурен съм, че имаше още от тях. Ай, ще си го направим с нормалното дърво. Или пък, хайде с бреза, защото имаме от нея. Много ми се щеше цялата да е от акация, защото акацията е много хубава. А вече не я виждам къде е. Да, вече не ги виждам тези акации. Я да видя видимостта, дали ми е увеличена. Видимостта ми е на най-намалено. Не го бях видял. Това трябва да ми е до край. И така не ми лагват, даже въобще. И така мога да виждам по-надалече, защото до край намалено е много гадно. Доста гадно. Не знам защо ми се намалило само. Преди ми се триеха и световете сами, дано това повече да не се случва, защото ще бъде много гадно. Добре, започваме с палячовската къща.
стане на палячо, защото цялата е в различни цветове. Все пак после ще пробием няколко дупки за прозорци. Ще вземем пясък и ще направим стъкло. Опа, не мога да го направя това по-късно. Малко. Ще го изкривим, за да мога да стигна тези дървета там. Готово. Брадвата ни е на привършване. Покривът вече. Не знам как ще го правим. Виждате, че не правя къщата на творчески. Правя си я на survival с мои си айтеми, някато някои хора да пускат на креатив, да правят къщата и после да си пускат на survival. Направо си си на survival, събираш си неща, така е най-интересно и най-готино според мен. Иначе всеки човек си има мнение. Готово. Сега остава покривът и отвътре да направим. Тук малко да запълним. Нямам късмет. Драги зрители, никакъв късмет нямам. Но продължавам, няма да се отказвам, разбира се. Никога няма да се отказвам, каквото е било. Така ще наистина ще е много шарено, защото имат право и те, които си я правят на креатив, защото на тях поне не им е шарена къщата, като моята, гледайте, е шарена от всякъде, но пак е някаква къща. Нали, само да ти пази завет, да има къде да спиш и затова са къщи. Още не съм, няма си позволявам лукс преди да направя подслон. Това беше много голяма грешка от моя страна. Това също, но не е толкова голяма грешка. Така, снимам от 17, сега и 25. Когато са толкова дълги клиповете, е по-хубаво, но много дълго време се качват и докато ги редактирам с програмката. Тя докато редактира също се чака време и докато се качва. Клип 24 минути се качва дълго, не за 15 минути, ами по-дълго. И затова по-бавно излизат епизодите, макар че излизат веднага на същия ден. Вчера са излезли два епизода от тази поредица и днес този е вторият за днес, но мисля да има и трети, ще видя. И трети епизод за днес може да има, но чакайте да не се объркаме за поредицата, това е четвърти епизод. Ех, как забравих да си взема леглото. Просто не съм смятал, че
Ще идвам да живея тук. Да. Стъмва се. И вече, драги зрители, ще пускам изробите. Все пак поне има къде да се скрия от тях. Между другото, когато пуснеш да ти идват чудовища, се спават все повече и повече животни всъщност. Се спават и много животни, не само чудовища. Това исках да кажа главно. Да бера други. Да се чуде. Да, само нема ми пищите тук. О, не. Да разчистим пода. Не се получи въобще хубаво с тези цветове, но все пак е някаква къща. Ще бъде така пробито, за да има прозорци. Какво, нали взех повече от едно? О, стига! Май се опитват да ми влязат в къщата. И мисля, че това е зомби селянин, да. Наблизо има село. Да, това село, откъдето тръгнахме е наблизо. Затова има зомби селянин. Знаете ли какво е гадното в Майнкрафт и все още? Гадното е, че все още няма пистани и няма... Забравих си мисълта. Такъв съм аз. Се забравям.
Опа, край. Няма целика. Тъганото е, че няма пистен и не може да се правят такива механизирани врати и неща, както на компютърната версия. И няма коне. Не са чак толкова нещата, които ги няма, но има какво още да се очаква. Все пак игричката е много готина. Се я направили за телефонната версия. Въобще не е лоша, искам да отбележа. Сега ще хапна малко, защото започнах да оклонявам. А те изроди още не ме стигат. Да видя какво взех от паяката. Една такова да... Е, нямам ли за съндък? Гадост. Гадост, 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 гадост. Трябва да стане сутрин. Сега вече ще запълня покрива. Това е малко гадничко. Едно квадратче ми остана и не можах. Аха, ето. Къде да го взема? Приключих, приключих с покрива. Но утре сутрин ще трябва да се върнем в старата къща. Да вземем някои материали, да не я открием. И това ще чакаме да я открием. Между другото ще спра клипа на база, докато стане сутрин, че няма какво да правя. И ето ни на сутринта. На къде ни беше старата къща? Как да разберем това? Ето я из... Не знам на къде... Как да видя... А, ето вече... Видях на къде стига после... Да мога да се върна. Ще оставя факли по пътя. Както направих в началото на поредицата. Значи, от тук тръгваме натам. Вече видях къщата ни. Така, тук сме. Инвентара почти ни се препълни. Тук
Тук може да си копаем. Това ни е мината. Ако сте гледали другите ми епизоди, ще знаете. Че мисля, че с тази мина вече няма нищо. Както изкопах айронът и въглищата от тук. Ари, скачи се, бе. Това исках да взема тук леглото. Това... И тук бяха акациите някъде. Да, ето тук взех акациите, а не от там. С това се лъже. Ще взема акации за подът ми трябват. И това ще бъде този клип. Всичко друго очаквайте в другият следващ епизод. Знаем, че обещах да завърша къщата. Винаги обещавам и после нарушавам. Виждате, че не стават нещата както ги искам. Никога почти. И това е. Ако ви е харесало, се абонирайте и съответно харесайте клипът. Чао!